Да се почувстваш вдъхновен е трудно, защото това е нещо, което не зависи само от теб. Трябва да го има това, което да запали искрата, да те накара да бъдеш любопитен, да искаш да влезеш в още детайли, да искаш да влезеш в по-голяма дълбочина, да разбереш всичко, за да можеш да си обясниш нещата. Казвам се Полина Господинова, част съм от екипа на Българска асоциация за управление на хора. Имах удоволствието в последната година и половина да бъда част и от екипа, стоящ зад реализацията на проекта Onboard. Това е проект, който се случи с подкрепата на програма Erasmus+. И този проект успя да направи точно това с всички нас, които по някакъв начин бяхме въвлечени в случването. Да ни накара да бъдем любопитни, да ни накара да искаме да влезем в още по-голям детайл и да разберем още повече. Проекта адресира темата за въвеждането на новите служители в една организация, като се опитва да направи този процес по-ефективен, използвайки за това средствата на геймификацията. Всеки, който работи в сферата на човешките ресурси днес, знае, че да намериш правилните хора за организацията днес е изключително трудно. Не само заради липсите на пазара на труда, не само заради дефицита на таланти, а защото да успееш да направиш това напасване между ценностите на хората и ценностите на компанията е много трудно днес. И тогава, когато си успял да намериш правилните хора за твоята организация, да не успееш да ги ангажираш с компанията, с нейния живот, с нейните процедури, с нейните правила, е една огромна стъпка назад. Стъпка назад в това да започнеш целият този процес на търсене от начало, без да си сигурен точно колко време ще отнеме отново да намериш правилен човек за твоята организация. Затова още в началото, когато от идеи ни се обадиха с поканата да бъдем част от случването на проекта Onboard, ние бяхме сигурни в успеха на този проект, защото той има смисъл и има ценност. Още с първите стъпки, които направихме в реализацията на този проект, стана ясно, че той ще има своите предизвикателства, изникваха нови и нови неща, излизаха нови и нови детайли, които ни накараха да ровим още, да влезем по-надълбоко в темата, да търсим причините, които биха могли да обяснят някои липси в процеса, някои елементи, които го правеха неефективен. Влязохме и засегнахме много теми. И възвръщаемост на инвестицията, и организационна култура, и технологии, дори междупоколенчески различия, когато говорехме за това има ли място геймификацията в този процес на въвеждане на новите служители. И цялото това ровене, търсене, всичките срещи, които направихме, всичките докосвания, които имахме до онбординг процесите на редица компании от много различни сектори, ни убедиха в това, че геймификацията има своето място в процеса по въвеждане на новите служители и може да го направи много по-ефективен, много по-ефикасен и постигащ точно това напасване между ценностите на човека и ценностите на организацията. Много хора ни помогнаха в този процес, на много хора сме благодарни за споделения опит, за това, че говориха открито с нас, за проблемите или предизвикателствата, които са идентифицирали, с които са се срещали в процеса на въвеждане на нови служители. Помогнаха ни в това да влизаме все по-навътре и по-надълбоко в тази тема. Благодарение на тях успяхме да завършим проекта успешно. Има налична информация, налични анализи, всичките ни изводи, всички документи, които бяха разработени, за да подпомогнат от тук нататък всеки един HR професионалист, тръгващ в посоката да геймифицира онбординг процеса в своята организация. Всички тези документи, тази информация е налична и достъпна за всеки, който би желал да се запознае с нея. Така че нашия проект се върши успешно, но нашето пътуване продължава. Продължава, защото онборд ни запали ни да искаме да научим още, запали ни да искаме да постигнем още.